Добър ден! Както съобщих по-рано, бях част от изборната комисия в Франкфурт за европейските избори. Изборният ден мина нормално, нямаше никакви нарушения, всичко беше перфектно организирано от консулство в Бон. Очаквам малко повече хора в Франкфурт, но все пак дойдоха 230 човека. Ето е протокол грамота от секцията, а това е от секцията в Бон. И на двете места, на първо място са сините с при нас 81 гласа, следват ги ГЕРБ, НДСВ, Зелените и БСП. Трябва да се отбележи, че ДПС имат 0 гласа, но се чуха слухове, че в Берлин ще има доста повече, защото много работници с турски произход са били извозвани към секциите. От преференциалните гласове трябва да се отбележи Атанас Чобанов, Надежда Михайлова, както и Миглена Кунева от НДСВ. От Коалиция за България на първо място по преференциални гласове са Ивайло Калфин. Всички те са взели значителен процент от гласовете за партиите си. От Зелените най-много е получил Бого Шопов. От ГЕРБ Мария Неделчева. Разбира се, тези имена варират в различните секции. Трябва да се отбележи, че доста хора не бяха наясно с преференциалното гласуване. Ние обяснявахме подробно на всички как се гласува, защо е важно. Шегувахме се, че ние сме най-интерактивната секция, защото постоянно публикувахме информация в Twitter, Facebook, Skype, отговаряхме на въпроси, насърчавахме хората да идват да гласуват. Някои хора не знаеха до кога е секцията, как се гласува, какво имат нужда. Също така публикувах снимки и видео от самата секция, за да се ориентират хората къде се намира, как се гласува вътре. Не на последно място трябва да се отбележи, че успяхме да съберем 170 декларации за следващите избори, за да може да отворим секция в Франкфурт. Доколкото знам, също така са събрани декларации в Манхайм този път. Има опити да се съберат декларации в Карлсруе и Нюрнберг, така че се надявам да имам повече секции за следващите избори. Въпреки че отново липсва много информация, като например към кой регион ще бъдем разпределени, дали ще се гласува мажоритарно. Този път сме много по-настървени, имаме много повече информация за това какво трябва да правим и въпреки опитите на определени институции да се провали вота в чужбина, смятам, че ще мога да отворим много секции и очакваме много повече хора в следващите избори. Вече в блога ще публикувам подробна информация къде ще има секции в Германия и как трябва да се гласува, но за това информация по-късно. Довиждане!